Колкото по-малко ядеш, толкова по-дълго ще живееш. Вярно е, че храната е изключително важна, особено качествената, за нашия живот и за да сме живи, но кратки периоди без нея могат значително да удължат и да подобрят качеството на нашия живот. Защото нашето тяло не е създадено непрекъснато да се храниме и да не спира и да няма никаква почивка. Затова е едно от най-ефективните неща и нещо, което винаги препоръчвам на всичките мои клиенти, на който мога препоръчвам, то това е периодичното гладуване. Защото това е едно от най-елементарните и най-лесни неща, които може да направим, когато става въпрос за ползите, които взимаме и усилието, което полагаме, защото ползите са невероятни, а усилието е почти никакво. Какво означава периодично гладуване? Означава да си вкараме храненията в 6 до 8 часов период, не 6-8 часа да се храним, да ги вкараме в 6 до 8 часов период и другите 16